Здравейте, приятели! Аз съм Желюмир, а вие сте в канала ми за лечение и народна медицина. Днес правим терапия с пиявици на нашия пациент на главата в областта на темето с цел подобряване на растежа на косата. Вече сме поставили 6 средни медицински пиявици. Можете да видите как в момента пиявиците правят разрез и започват да инжектират хирургин. Сега ще поставя още няколко пиявици. Понеже искам да хвана пиявиците на точно определено място, ще си послужа с тази игличка, за да кръвопускам. По този начин пиявиците по-лесно ще се захванат. Ето така, правим малка дупчица и изтискваме, за да излезне кръв и пиявиците се да се хванат. Да се хванат на точно определеното място, където искаме. Поставяме средни пиявици, защото за главата не се поставят от най-големите, а се поставят по-малки. Все пак главата е деликатно място за хирурготерапия. Помагам се с ето тези капачки, за да хвана пиявицата, където аз искам тя да се хване. И ето, че сме готови с едната. Браво на нас! Тя се хвана точно на мястото, където направихме дупката. Ще опитаме да сложим и една пиявица отстрани.
Оставям няколко пиявица в капачката. Както казах, на главата се поставят средни и малки пиявици, защото големите кръвопият много кръв. За тази цел най-подходящи са средните медицински пиявици, а малките, които са козметични, те се слагат в областта на лицето, за да не оставят следи. Имаме 8 пиявици, които са се хванали. И ето, че в момента направихме бройката 10. Когато се напият пиявиците, ние най-вероятно ще ги оставим на питите на човека, за да си ги отглежда и за да може да ги ползва отново след няколко месеца. Смятаме, че така е най-хуманно за тях. След като се напият пиявиците, ще използваме пампер за превръзка на главата, който ще бъде може да се ползва също стара хавлия, с която да се опира кръвта и лимфата, която ще текат. Последните две пиявици са на мястото и проучват областта. Ето, тази започва да се впива в кожата. Ако трябва да сладиш още тук дясно, от тук в ляво, от дясно и тук имам такъв пелик, тук малко. Ето тук някъде. Добре, ще сложим още няколко. Не е бил там такъв дупка, нещо такова. Не трябва боцните. Нали не те боли като боцка? Не, боцка и... Добре. Ето, това е най-лесният начин да хванем пиявицата, където искаме. Тоже да ги бъцка и мисля да хваня.
можете да се абонирате за канала ми, като натиснете червеното копче subscribe под този клип, също да харесате видеото и да го споделите. Много сме благодарни за подкрепата, която ни оказвате. Също така харесайте страницата във Facebook, Пиявици и Желимир Личтина. За нови видеа всяка седмица. Някои от пиявиците вече се хванаха за мястото. И сега трябва да ги оставим да се напият с кръв и самички да си паднат. Можете също така да поръчате медицински пиявици от Пиявица БГ. Изпращаме ги с куриер до всяка точка на страната и на света. Като едната пиявица е на 7 лева бройката за средните и малките, а големите са на 8 лева. Също така предлагаме щипки за хирурготерапия, няколко вида на различна цена. И ако желаете да ни повикате да ви поставим пиявици, можете да ни пишете или да ни се обадите. Ние ще ви посетим във вашия град, във вашия дом. Следващото. Пиявиците пристигат за един ден, след като ги поръчате. Пиявиците могат да се поставят през една седмица. Тоест, между две терапии може да има една седмица интервал. И също така можете да се правите профилактично всеки месец поставяне на пиявици. Ами, това е за сега. Ще се върнем след малко.